Но третия мандат също е неуспешен. Аз лично очаквах малко по-продължителни разговори и по-сериозен опит да бъде сглобено правителство, с оглед на това, че по-голямата част от политическите сили заявиха готовност за такова. Ако ние бяхме мандатоносител, бяхме готови да предложим малко по-различен подход, да започнем от неправителствения сектор, работодателски организации, синдикати, да чуем българското общество и да отидем с някакви готови решения при политическите сили, но явно това вече остава в миналото, този разговор е приключен. Очакваме служебно правителство, очакваме честни избори, очакваме диалог между партиите, видя се, че такъв може да има, очакваме по-малко език на омразата. Ние от БСП за България продължаваме нашите усилия за консолидация на лявото политическо пространство и ще участваме в тези избори с амбиция да покажем добър резултат. Как ще видите листите на БСП? Листите ще ги редим, както винаги сме ги редили, отдолу нагоре. Предстои заседание на Националния съвет, на което да получим мандат, за да проведем нашите коалиционни разговори, да уточним коалиционния механизъм, по който ще работим с останалите партии в лявото политическо пространство. На базата на този коалиционен механизъм ще подреждаме и нашите листи. Очаквате ли нов служебен премиер? И кога? При всички положения служебният премиер ще е нов, а вече какво ще бъде, ми е трудно да кажа. Това е в компетенцията на господин президент. Господин Зафиров, има ли партия, с която не бихте разговаряли в 51-то народно събрание за съставяне на правителство? Аз съм силно притеснен, че на фона на очертаващата се ниска избирателна активност в българския парламент влизат все по-екзотични политически сили, така че ми е трудно от сега да кажа какъв би бил състава и с кого сме готови да говорим и да не говорим. На този етап сме отворени за диалог с всички. Няма ли да видим същото и в 51-я на парламент? И затова повтаряхме, че изборите са възможно най-лошия сценарий, но за съжаление седми поред избори за две години показват наистина тежката политическа криза, в която се намираме. Тя е всъщност проекция и на състоянието на българското общество. Така че няма какво да се очудваме. От обществото такива са и представителите му в българския парламент.